Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Здравейте, приятели! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря ви, че харесвате видеята ми, споделяте ги и сте абонирани за моя канал. Днес аз ще разгледам една много нашумяла тема и това ще бъде само началото като обяснение. Темата е за починалите. Нашите близки и приятели и изобщо целият човешки род си тръгва от тази земя в един момент, в който тялото му умира. Но нашата душа е безсмъртна. Тя идва тук на земята, заела е това конкретно тяло, пребивава на земята с него, той служи като дреха и в края на земния си живот тя го съблича, т.е. тялото й умира и душата ни се прибира горе в отвъдното. Това е нейният вечен дом, това е мястото, от което тя е тръгнала и това е мястото, в което тя се прибира след всеки един земен живот. Починалите това са душите на нашите близки, на нашите приятели, на много други хора, които са извървяли земния си път и трябва да се приберат в отвъдното. Много хора смятат, че когато тялото умре и с човекът вече е приключено. Да, с човешкото тяло е приключено, но безсмъртната душа, която се намира вътре в него, продължава да съществува. И ето днес аз ще ви разкажа как виждам починалите и може би трябва в началото да обясня какво точно се случва с душата. Когато душата напусне тялото, тя тръгва към своя вечен дом, отвъдното. Ние вече говорихме за отвъдното и за това, че душата веднага отива в една гранична зона и там изчаква момента, в който вече тя ще тръгне нагоре към самото отвъдно, към различните нива, където и бъде определен. Нашите близки, когато напускат този живот и този земен свят и се приберат в отвъдното, имат нужда да се свържат с нас, така да го кажа, по различни начини. И онези, които са като мен, виждащи и чуващи гласовете от отвъдното, могат да ги видят, да ги чуят и да предадат посланията им. Понякога нашите близки могат да не дойдат лично, а използват различни техники, например, чрез информационните канали, които виждащите притежават, или като изпратят холограма на себе си в онзи вид, в който ние ги познаваме и са пребивавали в нашия живот, в това човешко тяло. Понякога починалите се показват не по начина, по който последно, преди смъртта си са изглеждали. Понякога те се показват в вида, в който те са се харесвали. Много по-млади и с любими дрехи, които са обичали. Понякога те показват като доказателство, че това са те местата, където са живяли, хората, с които са били. И всъщност ние виждащите отчасти виждаме предишния филм на душата им, преди да е тръгнала към отвъдното. Аз искам да започна
с това как аз виждам починалите. Аз имам информационен канал, аз имам екран като на телевизор и понякога починалите като холограма, като снимка или като картина се появяват там. Понякога те идват така както виждаме човека, с очертанията му. Понякога те са като сенки, всяка душа и е разрешено да се проявява при нас хората, след като е слязла от отвъдното, след физическата си смърт, по различен начин. Много от виждащите чуват глас или приемат информация телепатично, или виждат със съзнанието си тук вътре в себе си, чрез третото око, или използват информационен канал, за да получат информацията. Аз получавам по всички възможни начини тази информация и когато починалият е дошъл, аз най-напред правя една опознавателна процедура, при която установявам заради кого е дошъл, какво конкретно иска да му предаде и кой е той. Аз никога не викам, както казват бабите починали. Вие знаете, има много виждащи, по-възрастни баби и дядовци, които разговарят с починали и това, което те обясняват на живите, е, че те ги викат. Тоест, да дойде еди кой си по име от еди кое си място, нали, защото тук го чака, нали, неговия роднина, еди кой си. Аз никога не правя това. Ние нямаме право да безпокоим духовете на нашите починали. Това е душата, прибрала се след поредното прераждане тук на земята, горе в отвъдното. Защото за душата горе в отвъдното има различни процедури, така да ги нарека образно, при които душата трябва да бъде изчистена след този земен живот. На душата трябва да й бъде помогнато по някакъв начин да преодолее земния живот, който е водила, ако преди смъртта си тя е била убита или тялото е починало от някаква неизлечима болест. По същия начин се процедира и с душите на самоубийци. Когато стигнем до конкретни случаи по групи души, аз ще ви разкажа какво се случва. Но това е самото начало. Аз установявам коя е душата, заради кого е дошла. Аз не вярвам на това, което тя казва. Нито на име, нито на, да речем, мястото, където е живяла. Аз я карам да ми покаже част от филма на живота си. Например, конкретни подробности, които само живият човек, който е при мен, може да знае. Конкретни неща, които само той може да разпознае. И по този начин дошлата душа на починалия човек, със сигурност можем да установим, че това действително е тя. Какво съм видяла при тези филми? Душата показва, да речем, стаята, в която е живяла, с мебелите вътре, конкретно всякакви дреболии. Това аз го виждам като на филм. Душата показва близките си, как те са изглеждали. Душата показва любими дрехи, любими неща, като храна, като питиета, любими места, където е посещавала. Само по този начин, когато ние разберем, че това действително е бил този човек в земния си живот, ние приемаме да разговаряме с него. И след това вече следват поръките на дошлият починал човек към неговите близки. Понякога
заръките или поръките, както казва народът, са много странни. Какво да правят след него? Ако има някакъв проблем, който преживе, той е трябвало да приключи, а не е приключен. Той показва всичките тези неща, дава заръки, като тип съвети, които иска близките му да изпълнят. Може би в началото трябва да ви разкажа за моя пръв досег с починалите. Никога не бях очаквала, когато се развиваха моите способности, че мога да виждам починали. И как се случи най-напред това? Когато аз ви разказвах за себе си и за това как се развиха моите способности, ви споменах за моята прабаба, която ме е отгледала първите 6 години от живота ми. Това беше първият човек със способности, когото аз познавах, но по-късно аз разбрах, че тя има способности. Когато тя почина, аз бях на друго място като ученичка, учех и някак си съвсем случайно се върнах в деня на погребението й. Това беше толкова странно и необяснимо за мен, но може би това е била Божията воля, действително. Аз да я съпроводя в последния й път към смъртта. Много години след това, когато аз вече бях омъжена, бях родила децата си, способностите бяха тръгнали в този вид, в който са в момента, аз имах един чисто житейски проблем и умувайки върху него, разхождайки се в апартамента, влизайки от стая в стая, изведнъж аз се спрях в хола, защото забелязах върху футьойла една много странна фигура. Когато се вгледах по-отблизо, аз бях направо потресена. Това бе моята прабаба, която бе починала преди много години. Тя седеше там на футьойла, гледаше към мен и ми се усмихваше. Аз изпитах такъв огромен страх, защото за първи път виждах починал човек, т.е. душата му слязала от отвъдното, и започнах да отстъпвам и да правя стъпки назад. А тя се обърна към мен с думите. Думите звучаха в ушите ми с нейния глас. Чакай, спри се, не бой се. Това съм аз, прабаба ти, и си назова името. Да, за мен нямаше съмнение, че това е тя, и като външна визия, и по начина, по който говореше. И аз се обърнах и я попитах: но ти си умряла? Защо си тук? В този момент тя се обърна към мен и каза: всъщност аз съм жива. Това толкова много ме обърка и потресе. Аз я гледах и отново я попитах: но как така си жива? Тогава тя ми каза: ти по-нататъка ще разбереш за какво става на въпрос. Тоест, по-нататък, учейки се, правейки експерименти с различни хора, аз видях и осъзнах, че нашата душа е безсмъртна. Че ние получавахме информация от починалите хора, които лично аз нямаше откъде да знам. Аз виждах човека за първи път и за последен. Аз изваждах някаква информация от починалия човек за неговия живот и за някакви други неща, които нямаше как да си измисля, които нямаше къде да видя или да прочета. Това ставаше в този момент, сега. Така бе и с моята прабаба. Когато вече аз се успокоих, тя ми каза, че този проблем, чисто житейски, който аз имам, ще се разреши по този и този начин.
Тоест, тя бе дошла в този момент на притеснения, на съмнения, на стрес в моя живот, за да ми помогне по чисто човешкия начин, така да го кажа, но това е по чисто духовния начин, защото ние никога тук на земята не сме оставени сами на себе си. Нашите починали близки са около нас, те бдят над нас, те ни помагат, но не всички хора са отворили духовните си сетива и не могат да ги видят. От тогава насетне моята прабаба идваше периодически и прекарваше известно време с мен. Когато аз се прибирах в провинцията и ходех на гроба й, аз я виждах излязла отпред на гробищата с всичките починали роднини, които ни чакаха и които се радваха, че ние минаваме през гробищата, за да ги видим и за да донесем нещо, да подадем за Бог да прости на душите. По-късно аз разбрах, че онова, което ние наричаме или подаваме, се появява там горе в отвъдното при тях, като на една електронна маса, така да го кажа. То светва, все едно душата го получава. Нашите починали близки нямат нужда от материални неща там горе в отвъдното. Но това е нашата енергия на любов, която ние изпращаме под формата на нещо материално и тя ги стига. И те са щастливи от това, че получават енергия на любов от нас. Нашите починали близки имат нужда ние да си спомняме за тях, защото всяка една добра дума, казана за тях, те я получават отново като вид енергия, като вид любов, изпратена от нас към тях. И не случайно народът е казал за починалите, че трябва или да се говори добро, или да не се казва нищо. Тоест, или да им се праща добра енергия на любов, която да ги подкрепя там горе в отвъдното, или да не им се изпраща никаква отрицателна енергия, защото там горе те си имат своя път на душата, те имат преодоляване на различни нива, преодоляване на неща, с които не са се справили тук на земята и наместване вътре в себе си като души, за да могат да се отърсят от земните проблеми, през които са минали тук в настоящето си прераждане. По-нататък, в моя живот, аз се сблъсках с това да видя най-близките си хора, татко и майка. Преди татко да почине, от моя информационен канал го предупредиха, че трябва да внимава цялата своя 63-та година, че тогава може да се случи непоправимото и да умре. Татко бе бухем по душа. Той бе весел човек. Не, че не вярваше в тези неща, но той смяташе, че отгоре на него ще му помогнат специално, защото аз съм негова дъщеря, защото много пъти му бяха помагали да отърве кожата, така да се изразя грубо. Тогава той махна с ръка и каза: не, аз няма сега, нали, да умра. За съжаление обаче, 2 седмици преди да навърши 64 години, той почина. Аз сякаш бях подготвена подсъзнателно и очаквах тази смърт. И когато се прибрах за погребението му, останахме през нощта срещу погребението му само майка, брат ми и аз. Майка и брат ми нещо сякаш ги приспа и тогава аз останах да наблюдавам онова, което се случваше с душата му. Аз се обърнах към душата му и я потърсих, за да видя имам ли контакт с нея, но душата се свиваше страхливо и мълчеше и сякаш не искаше контакт с мен. По-късно аз разбрах, че когато е получил 3-ти инсулт,
На татко са му били спестени много години, в които да бъде труп в това човешко тяло, и е прибран по-рано. За него, като човек, това би било убийствено. Аз благодарих на информационния канал и на Бог, че са му помогнали в този момент той да не се мъчи в физическия си живот. По-нататък, до сутринта, душата му започна все едно да се съвзема. И така както тя бе много ниско долу на земята, започна полека да се издига и в един момент той започна да говори, т.е. душата му започна да говори леко, несвързано и каза, че съжалява. Може би вече бе осъзнала, че няма връщане назад, че тялото е умряло и че тя трябва да се прибере горе в отвъдното. Но това не стана просто така, то не беше леко и лесно. На сутринта, когато дойдоха хората, които искаха да се простят с него, той слушаше такива добри неща за себе си. Бяха се събрали в този студен зимен ден около 400 човека дошли да се простят с него. И той сякаш поемаше тази любов, тази добрина на хората върху душата си. И аз наблюдавах, че душата му продължава и още да се издига. Накрая, когато ние тръгнахме за гробищата да го погребем, той ме помоли, когато го спускаха в гроба, да кажа, че благодари на всичките онези хора, които са дошли и са го уважили. Аз не знаех как ще се приеме казаното от мен. Аз се обърнах към хората и им казах, че душата на баща ми им благодари за това, че те са дошли да го уважат в последния му път. Много от хората бяха смаяни, но онези, които ме познаваха като виждаща и като притежаваща подобен тип способности, не бяха толкова потресени и изненадани. Когато ние се прибрахме, за да седнем и да хапнем и да почерпим всички присъстващи с нещо за ядене и за пиене, като обяд, душата на баща ми дойде обратно при мен, т.е. каза, че на гробищата й е студено и тъмно и че тя ще стои при нас. След като изпратихме хората, докъсно през нощта, в деня на погребението, аз общувах с татко и неговата душа казваше, че много съжалява, че не ме е послушала в онова, което съм казала. Това е само една кратка история от многото, които аз съм преживяла. В някое от следващите видеа аз ще ви разкажа за това, как майка ми се свърза с мен от отвъдното. Скъпи приятели, всички ние сме души, наместени в човешки тела. Един ден ние ще си тръгнем от този живот. Няма никой вечен тук на земята, но нашата душа е вечна и безсмъртна горе на небето. Нека да проявяваме разбиране, нека да нямаме страх, когато някоя душа на близък наш човек от отвъдното иска да се свърже с нас. Нека да приемаме с любов този тип контакти и нека да вярваме, че нашата душа тук и сега, във всеки един момент от земния ни живот и от вечността е безсмъртна. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. До нови срещи със следващото видео.